Здравейте хора, аз съм Алидата Фуксия. В днешното видео искам да ви кажа да пишете долу в коментарите, като кача този клип, да качите долу, да напишете долу в коментарите предизвикателство, само че не за мен, а за FNAF. Пишете предизвикателства за FNAF, може и за някакви мои приятели в YouTube, за мене, нали? Все едно като нали, имах един клип, сега ще го кажа. Да, и ето го клипа. Почти същия, само че не с Дарата, а е за предизвикателства, нали? На FNAF и моя ник. Така. И да харесате клипа и да напишете долу в коментарите предизвикателства за FNAF и моя монотоник или колкото целуна или така нататък. Така, да ви хареса клипа и довиждане.